Първо едно обяснение за срещата с Pete Session в Американския конгрес. Заедно с мен на тази среща са присъствали 10 народни представители от Македонския парламент, 13 депутати от Румънския парламент, още толкова от другите балкански страни. Това е среща за сигурността на Балканите, господин аферист. Та, преминавам към въпроса. Ще ви цитирам, моля не се обаждайте, аферист такъв. Цитирам обвинителния акт. Ръководената от вас организирана престъпна група, извършвайки 146 престъпления, е източила общо 3,6 милиарда пари на вложителите на български физически и юридически лица, от които 2,5 милиарда през кухи фирми и 1,1 милиард в чували сте ги изнесли. С тези пари ли финансирате тези две руски партии, Възраждане и ППДБ? Кога ще се явите пред българското правосъдие да отговаряте за тази щета, за това престъпление на века или по-точно за тези 146 престъпления, след като нямате нищо общо, както твърдите вие? Кога ще се явите пред българското правосъдие и защо се криете в приятелска на Русия държава? Олигарха на Путин Малофеев ли ви помогна да се скриете там? Господин Хамед, по отношение на обвиненията, които отправяте към мене за изнесени, откраднати пари, само ще кажа, че никой по никакъв начин до сега не е правил оценка на активите на Корпоративна търговска банка. И нека да ви припомня, че 77% от Viva.com бяха собственост на фирми на Корпоративна търговска банка. 100% от инфраструктурата на телекомите в България, НУРЦ, така наречената, бяха собственост на фирми на Корпоративна търговска банка. 97% от петрол беше собственост на Корпоративна търговска банка. 100% от Дунарит беше собственост на Корпоративна търговска банка. 100% от Авионамс беше собственост на Корпоративна търговска банка. 100% от Техномаркет беше собственост на Корпоративна търговска банка. Активи, които по мое искане международна компания, лицензирана, оцени само тези индустриални активи на 1 милиард и 600 милиона евро. А доказателство за това, че фирмите са имали общо с Корпоративна търговска банка, е факта, че за всяка една от тях са постъпили някакви, макар и минимални средства в масата на несъстоятелността, която е управлявана и е изцяло под контрола на вашия бос, господин Пеевски. По отношение на срещата в фондацията на Capital Hill на Pete Sessions, аз много добре знам каква е била целта на срещата, но също така знам и какви снимки беше публикувал Иван Гешев с Pete Sessions, и то не случайно, защото вие много добре знаехте, очевидно, аз го бях направил това да стане ваше достояние, много добре знаехте, че Pete Sessions е отправил писмо до Джанет Йелън, министъра на финансите на щатите, с искане точно Гешев да бъде санкциониран. Благодаря.